Здравейте, драги зрители, аз съм Никола Йорданов Бонев, това е Ханко Кинг, а това е Атанас, който се събори колелото точно преди малко. Така, сега ние отиваме до една улица, наречена Хлебарово. Не знам, то си оправя кормилото, като се събаря колелото. И сега тръгваме. Шапката им ще излети, ама нищо. И тя излетя, ама е фанах. Тей. Сега тръгваме. Къде ще ходим? Откъде сега? Една Мазда реклама. Малко съм болен. То е трудно за краката, бе. Аз съм на третата верига. Да, на третата верига, защото вече скоро ще са счупени. Добре. Няма гущерца, бе. Може да е някоя друга улица, бе. О, сега тук почва мъчилката. То не е толкова стръмно, бе. Аз спирам, дома гледа, засилвах колелото и ме бухна отзаде. И заради страната срама. Чакайте, да покажем героичната. Сега после ще показвам. Вижи, какво каза? Ама ще бия спирачки, ще паднеш. Още колко направо, бе? Много. Аз при тия сега не искам да ходя. Хора, който ме гледа и е ром, не искам да кажа, че ви мразя, че не, че не ви харесвам ромите, а просто някои роми. Хора, много... Какво се смижа? Какво се смижа бабата, бе? Брат. И че кажи, какво? Чих? Тя мене не ме питала. Не знам. Кой ти отвързаното куче, бе? И на менята им заприча. Какво е сладко, бе? Аз го снимах. То не лай, бе, то се дърчи. Да не излезаме голямото куче, бе. Не се спомняте? Едно голямо куче. Като мечка е тук, брат. Аз не спомням едно голямо, само че не тук е. Не знам. Аре, бе! Ето. После на къде? Добре. Ей, какво се налял?
Това са тика, бе. Оба. Ето най-яката природа. Няма букуци. Не знам, ама нещо размазано ми се. Абе хора, тук просто, като ми снима камерата надалеч, се вижда размазано май. Друга дестинация? И сега кой тук беше Хлебарово? Нека дестинацията да е центъра. Центъра ли? Где ще ходим? Еми, това беше за този клип. Оставете един лайк и ще се видим при следващото каране. И чао!